Книгата България на Олимп. Спортните герои на нацията е уникална с това, че представя пътя до медалите на всички наши олимпийски призьори. Историите на шампионите, богато иллюстрирани с непубликувани досега фотоси, статистики и инфографики. Плюс куриозни, весели, неизвестни и странни истории за спортните герои на България. Нека да разгърнем. За първи път в историята книгата събира на церемония всички живи олимпийски медалисти на България. Луксозното 400-странично издание описва спортните герои на нацията от летните игри – Токио 1964 до Рио де женейро 2016. -та. Сред спортните легенди на България са Боян Радев, Петър Киров, Валентин Йорданов, Армен Назарян, Йордан Йовчев, Красимир Дунев и много още други. България е една от 14-те участнички в първите модерни Олимпийски игри. Нашите спортисти са завоювали 52 златни, 89 сребърни и 83 бронзови отличия, спечелени в 19 вида спорт, което е доказателство за спортната култура на нацията ни. Авторският екип Владимир Памуков, Тодор Шабански и Бончук Андонов са решили над половината от тиража да се предостави безвъзмезно на Олимпийските ни федерации, за българският олимпийски комитет, медиите, призиорите и други институции, свързани с родният спорт. Част от приходите на представените книги ще се предостави на Българската спортна федерация за деца и младежи в риск. Книгата България на Олимп, спортните герои на нацията е много интересна и ценна за всеки един от нас, който има нужда да си напомни, че българите могат и са го доказали. За тези хора не е имало оправдания, а само амбиция и воля.